Здраве на всички гости, лични поздрави от двамата Ивановци! Пристигат специални поздрави от още по-специалните гости от Белозем, лично от Пенака, саксофона да продължава да свири за всички гости. Лични поздрави от Пенака за всички гости и за Радо.
хубавите мелодии Дъпър Дължавар и лични поздрави от Михайловската група соло саксофон Дъпър Дължавар. Thank you.